Търсите автомобил, който да обединява качество, сигурност и достъпна цена? В G&G Auto превръщаме покупката на кола в лесен, ясен и напълно прозрачен процес. Ние сме квалифициран дистрибутор, специализиран във вноса на нови и употребявани автомобили от официални представителства и от доверени партньори в Европа. С нас получавате индивидуален подход, гарантирано качество и пълно съдействие. Също така предлагаме гаранция от 1 година или 20 000 км с възможност за удължаване. Нашите автомобили са с реални снимки, VIN номера и пълни спецификации. Всички коли са технически проверени и се предлагат в оригиналния си вид. Срокът за доставка е 10 работни дни. Доставяме вашият автомобил до всяка точка на България. Възможност за предоставяне на служебен автомобил, докато пристигне вашият. Нашите експерти поемат цялата организация, като транспорт и регистрация в КАТ, изваждане на транзитни номера, проверка в избран от вас сервис, застраховка, гражданска отговорност и автокаско. Ние се грижим всичко да бъде готово преди да завъртите ключа. И всичко това само срещу 10% авансово плащане. Изберете своят автомобил още днес. Може да ни посетите на място улица Бойчо Бойчев, номер 9.